четвърт век ни карат да избираме между ляво и дясно, между изтока и запада. Лъжат ни, че алтернатива няма. Има алтернатива. Това е патриотизмът. Да спасим родината. Обединени патриоти. НФСБ, Атака и ВМРО. България над всичко. Красимир Каракачанов, българският президент, с номер 19 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.